Чантата, която побира всичко, от което искаш да се освободиш. Ако можеше да сложиш в една чанта всичките си страхове, болки и спомени, които те тежат, би ли я напълнил още днес? Днес ще ти дам един прост, но мощен инструмент за освобождаване. Твоята чанта за излишните неща. Тази чанта не е като другите. Тя няма лимит, не тежи и е създадена само за теб. В нея можеш да сложиш абсолютно всичко, което вече не искаш да носиш в живота си. Представи си я. Може да е малка и изящна или голяма и здрава. Може да е от кожа, плат или от някакъв мистериозен материал, който съществува само в твоя ум. Може да е в любимия ти цвят или в ярък тон, който символизира силата ти. И сега започни да я пълниш. Постави вътре страховете, които ти шепнат, че не можеш. Добави разочарованията, които още носят горчив вкус. Пусни там болките от миналото, които те връщат назад. Сложи умората, която натежава в тялото ти. Дори и мислите, които идват от нищото и ти пречат да спиш. Напълни я без да мислиш за подредба, тя е създадена да побира всичко. И когато усетиш, че вече е достатъчно, затвори я добре. Виж как закопчалката щраква. Почувствай лекотата, която се разлива в теб, когато тази чанта вече не е в ръцете ти. Сега си представи, че я носиш на място, където никой друг не може да я намери. Висока скала над океана, средата на голямо езеро или тихо кътче в гората. И там я оставяш да изчезне по свой начин. Практика за днес. Затвори очи и визуализирай своята чанта. Постави вътре всичко, което вече не искаш да носиш. Закопчай и я изпрати в място, от което няма връщане. Усети лекотата в тялото и ума си. Въпрос към теб. Кое е първото нещо, което би сложил в своята чанта за излишните неща? Малко предизвикателство. Днес, когато усетиш негативна мисъл или тежко чувство, просто си представи как го пускаш в чантата. Ще видиш колко освобождаващо е. Ако тази тема ти е дала нова посока, ново усещане или ти е припомнила колко важен си, харесай видеото, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите теми по пътека към себе си. Сподели я с приятел, който е готов да се чуе отново, с нов глас.